Вече ли в бизнеса не мога да разбера? Някой да съм бил, някой да съм ходил да съм говорил нещо, да му скачам тук. Цялата рап гилдия не спомена никъде моето име. Не видях никой да идва да се бие с мене. Нещо не мога да разбера. Аз какво ви преча? Аз какво ви преча, бе? Що всички сте срещу мене, бе? Ето и не мога да разбера. Аз си пеем някакви песнички тук на реката, на компютъра, композирам си инструменталчета, на кого преча аз? Нещо не мога да разбера. Приберете си шаферите. Да не ги прибирам аз. Знаете много добре с какво си имате работа. Аз повече няма да прикам.